Иван Милев, живописец, график, сценограф, роден на 19 февруари в Казанлък. Завършва декорация в Художествена академия в София. Едва 16 годишен открива самостоятелна изложба в Габрово. Създава декори за читалище Искра в Казанлък 1917 година. Творчеството на Иван Милев носи самобитен, авангарден и ярко индивидуален облик. То изхожда органично от българското народно творчество, песни, предания, легенди, обреди, както и от народната природа, удохотворена от богатото му творческо въображение. Иван Милев създава редица творби с приказно декоративен характер в най-разнообразни техники, в които се чувства дълбоката му връзка с народа. Милев усеща духовната същност на българина. Той претворява с високо майсторство образите от българския епос, отразява борбите на народа след войните от началото на 20 век и погрома на Септемврийското въстание 1923 година.